Те или са били в прекалено неточна форма, знаете, в момента се допуска толеранс при изпълнението, което след това се санкционира в съдиите за технически грешки. Втората бригада са трудно с уред. Те пък наблюдават всички тези дребнички неща, изпълнени с уреда и големите изхвърляния. И вече комисията за изпълнение, артистичността, доколко музикално е изпълнена композицията, нейната идея, нейните логика в изпълнението и вече бих казала решаващата комисия, тази за технически грешки, която вижда и санкционира всичко извън правилата. А Влада Николченко започва по отличен начин изпълнението си с топка, един впечатляващ пирует. Успя Влада да спечели бронзов медал от финалите. Единствено тя така развали хегемонията на руските състезателки и на Линоя Шрам. Чудесен старт. Именно трудностите с тяло са за да изигра. 22-250 за Влада Николченко за изпълнението. Правилната фраза и подхождаше на новата с следващото движение. Подчертани музикалните тайли с ръце. Лекотата при преминаване от едно упражнение в друго. В тази група няма да видим много нагласени, нали, гимнастичката спира, мисли става и започва, да. Но все пак случва се, особено след неточно изхвърляне, така гимнастичката предпочита да се концентрира, отколкото да продължи на скорост. Тук всичко беше буквално излято. Чудесно поставено и чудесно изпълнено, така може да кажем, защото дори да е направено прекрасно, ако състезателката не може да го изиграе, то няма да се види замисъла и идеята. Започна с едно залитане и след това грешка Влада Николченко. А вчера спечели бронз именно на бухалки. Но нека да кажем, че изключително млада и няма все още този опит, както между другото и повечето гимнастички в тази група, която наблюдаваме в момента. Едно изпускане за 70. Не можа да запази концентрация за изпълнението си с бухалки. Пируета, който отбеляза в началото коронно, тя го изпълнява на пръст. 4 или 5 оборота. Сега се умя само 3 и то слезе на цял стъпал. Вътре в залата. Предполагаме. Щях да кажа, че има контестация, но тя допусна грешки, така че 19500 току-що. Ние до момента не бяхме видяли нейната оценка. Да. Оценка. 7 за изпълнение. Съвсем участие.
състезание, така че не много опит, много голямо желание, много голяма мечта. Възможно е да има неточности, но пък и виждаме добре свършена работа и много близо до това да изпълни мечтата си. Да видим сега и Влада Николченко, която със сигурност има същата мечта да участва на Олимпийските игри. Разбира се, тези млади момичета, ако успеят да се съхранят, ако останат без контузии, разбира се, и ако имат достатъчна мотивация, защо да не останат в гимнастиката за още един олимпийски цикъл, още 4 години. От амплитуда на тези скокове. В танцевите стъпки. Тридесети оставане лентата на пода плюс наказание за артистично връзка, да. Личи си, че все още няма достатъчно опит. Всеки близо до художествената гимнастика знае, че тази артистичност, която демонстрират гимнастичките, също е отработена. По-малките, тези с по-малък опит, все още не контролират добре емоциите, с страхотно изгарящо желание застават. Е оценката за лентата на Влада. Виждаме повторение на скоковете. Ще е турната с тонус 6-10. Тоест само тези 4 скока и носят 2,4 точки. Преди това имаше прекрасно изпълнен този пирует. А веднага след кратката почивка, която ще й предстои, ще се направи много подробен разбор. Със сигурност ще се обърне много голямо внимание на скоковете, защото и ние с невъоръжено око видяхме, че имаше някакви проблеми, просто в днешния ден. И ще се търси още по-голямо израстване и по-перфектно изпълнение. Всичко. Оценка 19-150. Сега за последното си изпълнение ще видим и Влада Николченко. 5 пируета на пръсти. Начална стойност 50 и още 2 за всеки оборот. И до Влада пък няма никакви проблеми с скоковете. С просто око също може да се види това. Обърнете внимание отново на рисковете, как има наслагване и усложняване и на изхвърлянето и на улавянето. Много интересно. Боравене с обръча.
съвсем стабилен финал, но все пак прекрасно изпълнение. Виждаме цялата емоция, която бушува в нея. Имаше малък проблем с тилната везна. Ти отчете много интересното лавене, но не успя да опъне опорното коляно и да задържи добре равновесието. Същевременно вече отбелязахме точка и 3 в началото за пируета. След това 2 точки и 4. Ето виждате повторение, макар и не на перфектен висок полупалец, да, не видимо на пръсти. Разликата е съществена в стойността на упражнението, когато е на пръсти на цяло стъпало. И в трудността при изпълнението също е съществена със сигурност. Ирина Винер също е доволна. Успя да се събере Влада и след няколкото грешки, които допусна в предишните си изигравания, сега обръча го изигра без сериозни неточности. Три пируета и тук. Четири мисля, че беше другото кълцо, така че може да е доволна. Ето го повторението. Тук не успя да задържи. Горния крак също тръгна да слиза предварително. Изхвърляне извън зрително, без ръце, диаметрално улавяне с преминаване, извън зрително отново в ротация. Много ясно се вижда нейната трудност, когато играе. Същевременно е много емоционална и приятна за гледане, чисто и като актриса на килима. Очакваме нейната оценка. И разбира се, последното изпълнение на Боряна, белята Боряна, можем така да кажем, за топката, която ще видим. 22 950.